Често чувам мнения и чета коментари, че DPF филтъра е безмислено нещо, защото саждите, които той улавял, пак отивали в атмосферата и било абсолютно все тая. Да, обаче DPF филтъра улавя големите сажди, които се отделят от дизеловите двигатели. И тези сажди са основният източник на замърсяване в градските зони. Защо си мислите, че искат да забранят печките на твърдо гориво в градовете? Именно заради това, защото печките отделят едри сажди в градските зони и ние ги дишаме. Когато DPF-а се запълни с такива едри сажди, започва регенерация. Уловените сажди се изгарят и се превръщат в по-финни и ситни частици. Толкова финни, че вече не се задържат близо до земята около нас, както големите сажди. Това е така, защото по-малките частици са по-леки и не падат рязко долу, където се задържат. Те се издигат високо в атмосферата и се разпръскват и се разнасят по-лесно от вятъра към ненаселени зони, което означава, че те не остават изцяло концентрирани около нас в средата, в градската среда, където живеем и където дишаме въздух. Така се намалява локалното замърсяване в градската среда, което е най-вредно за здравето. Големите сажди, които DPF филтъра улавя, са опасни, защото се натрупват около нас, по улиците, около домовете ни и най-важното, в белите ни домове. Тези сажди причиняват проблеми като астма, алергии и дори по-сериозни заболявания, които нито един от нас не иска да си мисли за които. А DPF филтъра значително намалява риск от такива заболявания, защото има данни, според които, откакто те са въведени в експлоатация, DPF и FAB филтрите, замърсяването в големите градове с едри сажди е намаляло с 15-20%. Това означава право пропорционално, че и заболяванията, свързани с тези частици, далеч са намалели. Да, има болни хора, но не са чак толкова много следствие на замърсяването на околната среда. В заключение, DPF филтъра не е перфектно решение. Хора, запомнете, никой не казва, че има въобще перфектно решение, че може да бъде измислено такова, но е една от най-добрите технологии за намаляване на вредните емисии от дизеловите автомобили. Той помага да дишаме по-чист въздух, особено в градовете, където трафикът е най-големия замърсител. Затова следващия път, когато някой ви каже, махай го този DPF филтър, няма никакъв смисъл от него, саждите така или иначе отиват в атмосферата, помислете за това, че не отиват едрите сажди, а отиват по-финни, които лесно се разнасят, не остават концентрирани около нас и не се налага да ги издишваме всички. Сетете се за 15-20% подобрение на въздуха в градски условия благодарение на DPF филтрите. И след това си помислете, едрите сажди остават около нас, това е факт. И това може да изглежда като малък проблем, но когато всеки си каже, че е малък проблем и си махне филтъра, проблема става глобален. То не за някой друг, а за вас, за нас и за всички останали. Не бъдете като тези хора, де си свърлят пликчето с боклука на ливадата зад блока, оглеждайки се дали някой няма ги види. Защото дори да ви видят, най-голямата щета нанасяте на самите себе си.